Идваме вкъщи с папа Цеци, тире брат ми. Така, ние се връщаме от футбол, да преди малко играхме в футбол и сме потни като крави. И сега реших да направим видео как се връщаме от нас. Така, както виждате, ние сме с футболни обувки. Така. Ами... Сами ти какво ще кажеш по въпроса? Какво, че играхме в футбол? Играхме. Ами да. Нещо друго? То с Чехия. Вау! Дебел кравар. Тук що минахме през Лидълчето. Така. Бъргърс на борд. Бизнес каруца, както аз ги викам. Малко му изтупен пара да подхвърлям бъргъра на В тези локви обикновено има малко попчета. Да видим дали този път има. Чакайте. Чакайте, че тук има една оса, да не я подразним. Ето ги попчетата. Ако не ги виждате. Ги тук попчета. Любимите ви попчета. Тук е любимото ми зло айкоче. Само да мине колата. Ето ми го любимото зло айкоче. Така, да продължим напред. Там локва, като виждате, няма много попови лъжички. Така. Тук има едно кръстовище, само трябва да го минем. Върви напред централно. Така. Някаква шахта. Джанки ще взем малко. Така. Да се измия малко. Да се оттъркам бузата. Така. Дъвка. Опа. Става. Така. Сега може ли едно? Ти ми ги дай всички тук. Ето го ключа. За вкъщи, покажи го. Тук има много клоши, къде бъркат кофите, много каруци минато тук. При нея кофи доста често виждам клошите да бъркат. Даже имам видео. Още две. Не ви трябва. Така, още малко напред да сме. Как мятам това? Изчезна. Не се видя. Така, продължаваме напред. Тук малко ладички са спрели. Ето ги епичните кофи, за които допреди малко ви говорих. Ето някакъв джип. Ето ги епичните кофи. И тук обикновено има котки, както ето тази там. Или онази под кофата, може би виждате, не съм сигурен. Да, те са 3. 2 са в момента, но нормално са 4 майче, но не знам. В тази локва няма попови лъжички. Така. Ние живеем в този епичен блок. Само трябва малко да повървим още. Red Bull.
Ето тук още ладички са спрели. Ето го нашия епичен паркинг. Епичност. Тук са спрели нашите брички. Не всичките са наши, само 2 са наши брички. Е у нас бричка там. Голф. То шаранчето. И чакайте, къде е другата? Да, майка ми в момента е с нея. Някъде отишла. И са. Ще отворим епичната врата с Magic. И сме блок 260. Сега гледайте Magic. Аре, прави Magic по-бързо. Magic. Ние се качваме с асансьора, защото напоследък асансьора нещо така пропада. Нещо така е ладол се, но за всеки случай да не става тук фейл. Лове, ще правим бизнес, не ще скатем по стълбите. Така ще се върнем, като сме се изкачили на нашия 4-ти етаж. Така, деца, епичният момент. Чакайте да светнем, че тук малко тъмничко. Епично! Отваря вратата, имаш ключ. Вижте колко епично. Шаркови. Епично. Във видеото изглежда малко по-тъмно, отколкото е. И така, деца, това беше влога. Надявам се ви харесал. И чао!